Добро утро, мястото е Ердиче, Тунинград, Монтана. Аз съм Радо. Днес ще представя един автомобил A6 C7, 3 литров мотор, 204 конски сили. И така, автомобилът е вече позициониран при него. Нашия един стенд, подготвена за измерване в вида, в който е. Има тунинг правен от някъде и собственика се оплаква от насичане в по-високи километри, т.е. след 130 км, някой път друг след 160. Така че ще проверим тунинга, ще видим какво точно има като повишение и къде би могъл да бъде проблем. Ще опитам да го коригирам и поправя, за да няма такива клатания, които той спомена и които на него не му харесват. Така че продължаваме напред с видеото. И така, автомобилът е подготвен за измерване в модифицирания вариант, в който е пристигнал. Припомням, пускаме лог файла. Припомням, има оплакване за насичане в диапазон 130 км и диапазон 190, ако не се лъжа. Така че ще измерим автомобила в този мод, в който пристига при нас правен някъде. И ще видим дали ще може да оправим проблема на човека с въпросното насичане, както той се изрази. На диното не усетих каквото и да е било насичане. Спитаме си лог файла. Предполагам, че автомобила дига високи градуси на изпускателна система и оттам идва насичането, за което говорим. Така че ще се види на лог файла каква смес държи автомобила, какви градуси държи. Нека видим първо мощността. Според мен е горе-долу около 230-40 койма в този вид, в който е. Но нека прегледаме лог файла. И при този модел автомобил ще направим корекция на скоростта кутия. Както виждате, вече се записва софтуера, защото и тук имаме лимит на по-малки нютони от това, което виждаме на диното, защото стария тунер просто е повишил милиграмите гориво в ниски нютон-метри, т.е. в този вариант автомобила не знае реално какви точно нютон-метри използва, защото по диагностика по лог файл имаме 520-30 максимални нютон-метри. Всъщност на диното имаме близо 580, така че за да стане цялата синхронизация на автомобила и той да знае реално колко нютон-метри има на диното, т.е. колко са реалните нютон-метри, трябва да ги вижда, нали, самия автомобил също. Така че по този начин за това правим тунинг и на скоростната кутия. Записваме и ще измерим автомобила в вариант с нашия мод. И ще покажем. Така, автомобилът е подготвен за измерване в вариант с моя тунинг. Наложи се да модифицираме и скоростната кутия, както и да калкулираме тунинга да бъде доста правилен, защото имаме високи градуси за стария тунинг, безсмислено гориво влизащо, лоша смес и така нататък, което видяхме на лог файла. Малко по-късно ще ви покажем точно
Надявам се, че ще запазим конете. ...215-16 конски сили на колела, което е доста добре. Най-вероятно ще имаме мощност около 260 и нагоре конски сили. След ръна ще прегледам лог файла да видя каква смес имаме и какви градуси на филтъра. Ако не се лъжа, при старата модификация имахме около 850 градуса на DPF филтъра в края на ръна. Аз лично гоня около 700 260 коня и 600 нютона имаме в случая. Така че преглед на лог файла и евентуално сдаваме автомобила на собственика. И така, набързо, само да ви покажа някои неща, свързани с тунинга, който аз направих и стария тунинг. Така, да кажем, във високите обороти, 4100 оборота, имаме лambda сензор 1 и 2 близо, което е перфектна смес за автомобила. Имаме 61 мг в тези обороти и 715 градуса на DPF-а в 4100 и 200 оборота. Така, сега, тук в 4200 оборота ще настроим. Така, какво имаме? Имаме 822 градуса, това са 105 градуса повече. Имаме около 10 мг гориво повече. Имаме и лambda сензор 1.03, което, ако няма DPF, е 100% видим пушек на автомобила. Така че това реално се наблюдава в самия автомобил като разлики. Имаме 10 мг по-малко гориво, но конете сме ги запазили, защото сме в перфектна смес. Така че графиката, която дадохме на собственика, е с леко повишение, с оправени нютон-метри, но в перфектна смес на автомобила, така че той да не грее и да няма въпросните клатения или сецания, които е имал, дано не са увредили DPF-а с предишния тунинг, така че дано видеото бъде интересно за всички, които си правят автомобилите и имат подобни проблеми. И така, да обобщим, ето е и графиката на А6-цата. 255 конски сили имаме в модифицирания вариант, в който пристигна автомобила, 260 с нашия софтуер, 570 нютона на 600 нютона. Така, конете са много малко по-различни, нютоните са около 30, конете са около 5. Имаме по-ранно тръгване, по-ранен спул, защото сме оправили скоростната кутия и автомобила в ниски си вижда нютон-метрите, които трябва. Но да обобщим това, което ви показах малко по-рано във видеото, с градусите, с сместа на автомобила и така нататък. Вижте, в висок диапазон гледахме на графиката на лога 4100 оборота, това спада някъде тук. Въпреки че имаме 10 мг по-малко гориво, автомобилът е по-мощен от преди. Защо? Защото в този вариант, в който е пристигна автомобил при нас, в тези обороти има около 900 градуса на DPF система, която хич ни е добре на тези градуси. Говориме, това е на диното на пътя. Най-вероятно са вдигали много повече градуси, за да има въпросното присетстване. И какво е състоянието вече на DPF, аз лично не мога да кажа, но в случая автомобила е добре, т.е. вече градусите са 150 надолу. Имаме запазени коне, по-добра смес, т.е. от единица ланда отиваме на 1.2, което е много добре. Това е от 14 смес на около 17,5, т.е. на 1.2 нямаме абсолютно никакъв пушек. Малко по-рано в седмицата или миналата качихме
автомобил, който беше на 1.2 смес, без DPF система, без абсолютно никакъв пушек. Във видеото се виждаше една също А6, само че 218. Така че мисля, че сме свършили добра работа за състоянието, т.е. добра работа за самия автомобил като автомобил, т.е. в момента е защитен да няма счупване, да няма проблеми с DPF и така нататък. Ще очаквам връзка от собственика обратно да видя дали всичко е било нормално, защото автомобила го докара друг човек, който може би няма да разбере дали е нормално или не, но собственика най-вероятно до ден-два ще може да ми каже проблема с тласъците и с всички други неща, дали се е оправил и така. Това е графиката. Автомобилът в момента, пак повтарям, е в перфектни данни на лог файла. На първо място е перфектните данни, на второ място са конете. В случая тук запазихме конете на тунинга, който имаше преди това, дори подобрихме и нютон-метрите, сплува в ниските, но автомобилът в момента е в перфектни стойности по лог файл. Сами видяхте на видеото по-рано. Така че сами преценявате къде, кой и как да ви прави автомобилите. Дано видеото е било интересно за всички вас. Ще се видим отново. Чао за сега!